Опа, здравейте! Привет от Варна! Днеска е 23 януари. Навънка е 2-3 градуса. Водата също горе-долу толкова казаха, че била. Мислих да чакам до пролета, ама почна да не са трай вече. Да разгледаме сега как стоят нещата в морска Варна. Що могат софиянци да си ползват Витоша целогодишно, защо и ние да не може да си ползваме морето целогодишно. Така. Да се надяваме, че има видимост. Хоп. Няма да видим как е водата. Горе-долу бива. Дед викаше баща ми, леко напарва.